Баба Ванга – феномен или инструмент за социалистическа пропаганда. Баба Ванга е един от най-интересните феномени на 20 век. Тя се представяше като ясновидка, предсказвайки събития като разпадането на СССР и атаките от 11 септември. Но много от нейните пророчества са толкова неясни, че могат да бъдат интерпретирани по всякакъв начин. През 1966 изследвания показват, че 70% от хората вярват в нейните способности, но липсата на контролни групи поставя под съмнение научната стойност на тези данни. Важна е и връзката й с властите. Людмила Живкова активно я популяризира, свързвайки я с окултни практики, одобрени от социалистическия режим. Държавна сигурност е работила с нея, което поражда съмнение за манипулация. Днес Русия използва Ванга за легитимиране на своите геополитически амбиции, представяйки нейните пророчества като почти безпогрешни. Но много от тях, като ядрена война през 2011, не се сбъднаха. Българската православна църква я определя като врачка, свързана с сатанински сили. В крайна сметка, Ванга е продукт на културно-политически синтез, отразяващ нуждата на хората от вяра, но и служеща като инструмент за пропаганда.